Как се казваш? На колко си годинки? На 6. На кое място се класира днес? На 2. А какво спечели? Смарт часовник. Кажи ми, каква е цената на успех? Какво направи ти, за да успееш да вземеш медал днес? Много тренировки. Много тренировки. Искаш да дадеш някакъв съвет на всички деца, които се чудят дали да се запишат на ментална аритметика? Да бъдат уверени. Да бъдат уверени и да го направят. Я кажи, кое е най-любимото ти нещо в менталната аритметика? Смятам. Че смяташ? Забавно ли е да ходиш на ментална аритметика? Прекрасно, благодаря ти, Камо.